През 1939 година Хитлер обявява началото на Втората световна война. Окончателното решение на еврейския въпрос представлява план за унищожаване на всички евреи на територията на Германия, на окупираните на нея територии и на териториите на съюзниците й. Започва упражняването на все по-силен натиск върху българските власти за изпълнението на така нареченото окончателно решение на еврейския въпрос. Срещу името на България в документите е внесена цифра 49 000 евреи, които следва да бъдат депортирани в лагерите на смъртта. Правителството на Богдан Филов приема закон за защита на нацията, според който евреите се определят за безправни роби и хора извън закона. Народното събрание гласува този антиеврейски закон, макар и голяма част от българския народ да не го одобрява. Така започва гонението на евреите. Отнети са им всички права на български граждани. По това време със сестра ми Меди бяхме ученички в Пловдивското еврейско училище. Холокостът изглежда невъзможно, абсурдно деяние. Звучи като филмов сценарий на една сломяваща трагедия, но тогава всичко беше истина. Всяка година на 10 март отивам да сложа цветенце в памет на спасителите на българските евреи, Димитър Пешев и депутатите, свещеника. Отново беше студен мартински ден и слънцето се прокрадваше между облаците. Стоях със сестра ми, говоря на същото това училище, в което ни бяха събрали някога, и усещах ужаса, който тогава и сега пълзеше по тялото ми. Помня как със сестра ми излязохме в двора на училището. Помня лицата на съучениците ми, сковани от страх. Помня изплашените им очи, пълни с ужас и сълзи. Случилото се оживя в съзнанието ми, като повторение на миналото, и тогава си спомних за митрополит Кирил, нашият спасител. Трябва да се съберете на двора. Ще дойдат и родителите ви. Не се страхувайте. Вървете. Тогава чухме някой от към улицата да вика. Беше Кирил, митрополитът. Приближаваше бързо, прескочи оградата и чухме виковете му. Спрете! Няма да позволя никой от вас да напусне града. Там, където отивате вие, отивам и аз. Ще легна на релсите пред влаковете, но няма да позволя да ви отдадат. Днес, благодарност към българския народ, в Израел е издигнат паметник на цар Борис III, така наречената българска гора край Йерусалим. Както казва Виктор Франкъл, можеш да вземеш всичко на един човек, освен да му отнемеш правото да взима решения и правото да избира своя собствен път.